пазар при висока пикочна киселина. Купувам или не купувам? Минерална вода. О, да, купувам. Добрата хидратация подпомага отделянето на пикочна киселина. Бира. Със сигурност не купувам. Това е една от най-неподходящите напитки при подагра. Кисело мляко. Купувам. Млечните продукти с по-ниска масленост са добър източник на протеин и ниско пуриново натоварване. Свинско месо. Не купувам. Редовните големи порции на червено месо увеличават пуриновото натоварване. Яйца. Купувам. Дават качествен протеин с минимално количество пурини. Подсладено газирано. Не купувам. Високият прием на фруктоза може да повиши образуването на пикочна киселина. Зрял боб. Да, купувам. Растителните пурини не са основание автоматично да изключваме бобовите. Сърдини. Страхотни са, но тук не ги купувам. Хранителни са, но са сред рибите с по-високо съдържание на пурини. Кафе. Да, мога да купя. Умереното кафе без захар не е сред храните, които бих се фиксирал първо. Плодов сок. Със сигурност не купувам. Концентрира повече фруктоза и засища значително по-слабо от целия плод.